Виж как се проверява. Не пее. Пее, пробва си микрофона. Номер 3 има наистина стойка на певец. И самочувствие да застане на сцена. И визията, да. Пак като на звезда, се едно е давала 100 интервюта до сега. Аз съм самото начало, че пее. Сега се поразколебах. De corps existait d'autres façons de se Какво? Qui se graduait aura porté de nos idées mais sur le sommet je désirais de pardonner l'excellent qu'on peut faire approximer. Je t'aime.